Задате има. Честит рожден ден, пожелавам ти всичко най-хубаво, много здраве най-вече, много късмет, щастие и усмивки. Честит рожден ден, бъдете здрава, много щастлива, обичана и винаги позитивно настроена. Честит рожден ден, пожелавам ви много здраве, щастие, любов и късмет в живота, весело изкарване на празника. Честит рожден ден, пожелавам ви да сте жива и здрава, винаги много усмихната и всичко най-хубаво. Честит рожден ден, пожелавам ви много здраве, щастие, късмет и любов. Дайте ви да се изпълни с много усмивки, безмерни успехи и незабравими моменти с любимите ви хора. Честит рожден ден! На този ден ви пожелавам изключително много смях и усмивки, да се забавлявате с най-близките си хора и най-важното здравето, защото особено в тези времена ни трябва изключително много. Всичко, което ви прави щастлива, да е с вас. И винаги да сте толкова усмихната. Честит рожден ден, да сте живи и здрава, много здраве, щастие и късмет, весел празник. Честит рожден ден, пожелавам да сте много здрава, щастлива, да имате много късмет, много любов и много щастливи моменти с вашето семейство. Честит рожден ден, желая ви много здраве, щастие и любов. За да те има в моя свят сега и след години.